комента от Паничерев. Наш коментата, много сериозен човек. Виждате как облечен в каре да изпъква. Моля. Още един човек за мен. Човек, това ще направим за тебе. Заповядайте с въдици и награди. Водещите вие сте. И да, тук се нахъсаха много краси, като чуха за 4 години, как тази година, значи ухо ще пуснем, обаче ние ще вземем наградата. Дами и господа, сега към каручка номер 5. И с голямо уважение тук пристъпва един дебютант, така че аплодисменти за неговата смелост. Ушкото е на цели 8 години, много е бурен и отново среден ръст, както казвате, традиционен ръст за Гурково явно. Сиво-черен цвят, но произхожда от много знатен род. Сашо Жеков е водачът на Гурково. Сашо, как се казва това магаре, бе? Ушко! Значи това магаре е с най-големите уши, номер 5. И това е магарето Ушко! Приятели, да ви представим каручка номер 6. Какво знаем за следващия ни участник? Името му е Силушко, много е послушен и изпълнява всякакви заповеди. Много послушни магарета, бе. Аз директно викам да преминем на номер 7, защото преминаха направо като победители тук. Номер 7. Номер 7, знаете ли как се казва магаре? Той сега ще разберете. Дръжте се и запушете ушите, защото номер 7 магарето се казва Пепа Пушката. Пепа е на цели 8 години, много своеравна, не търпи никой да й нарежда и да я подрежда. Бързо пали, непредвидима е и определено си заслужава името. Нейният водач е Стоил Христов на 40 години. Никакъв шанс да бъде дресирана, казва той. От Паничерево е, където очевидно са най-равните победители. Ами Стоиле, да се надяваме, че Пепа Пушката тая година ще избухне. Магарето с каручка номер номер 14, номер 14 се бункува. Между другото, да ви кажа, имаме и, мисля, че номер 8 магаристата е временна в не знам кой месец. Краси, мъжко или женско ще? И не от мене. Добре. Не мога да коментирам това нещо. Заповядайте номер 14. Нещо ще кажете ли във ваша подкрепа? Няма какво да кажете. И вие казвате всичко. Аз не знам, Краси, моля да питаш някой, ти поне си по-близо там, да ни кажат какво е да се движиш отзад за магарето. Но сега ще видя някой по-разговорлив. Да, защото Краси много ми е интересно отзад на магарето. Задните части винаги са... Чакай. Магарешко мляко, вижте, отслабнал съм 18 кг от миналата година, защото съм пил само магарешко мляко. Вижте го това. Господине, искате ли нещо да кажете за самото събитие? Нещо. Магарите са много послушни, магарешкото мляко много полезно за хората. Пийте магарешко мляко, давайте колега, заповядайте. Ние с Иван. Иван, ти пил ли си магарешко мляко? Между другото не съм, имам нужда да сваля 3-4 кг, така че ще послушам призива на Бате Краси. Сега отиваме към магарето номер 8. Вижте го, това е магарето Рамис Краси, го представи шампион е от Паничерево с водач Минчо Георгиев. А Рамис, ясно е, така тръгва на старта с едни уши напред, как се казва. А за Наско на 52 години, това е първото участие с Рамис. А Минчо от 10 години участва тук. За Рамис казва, че бил голям джентълмен по душа и винаги готов да отстъпи от нежния пол, ама нежния пол не отстъпва на други мъжки магарета. Виждаме каручка номер 14, което е бъги. Може да минава през всякакви терени. Много модерно съоръжение. Много. Каручка номер 29. Вие минахте, заповядайте. Уважаеми дами и господа, след малко ще почне състезанието. Ще има футбол. Какво ще има, колега, още? Ще има още дисциплини, но да допредставим и останалите, да кажем и за каручка номер 9. Давай. Тя е представена от невероятната Зина, стройна хубавица, но винаги готова да се включи в битка, като принцеса Войн. Говорим за магарицата Зина. Нейн водач е Мариан Турлаков от село Конаре с 5 участия. Искам да ви кажа, че както не можаха да тръгнат, сега пък много бързо дойдоха, така че набързо започваме да ги представяме. Каручка номер 10, дами и господа, това е магарето, което носи невероятното име Надежда.
всеки като ме погледне, че имаш някаква надежда, че нещо ще стане с това магаре и то ще тръгне, то ще се завули, то ще направи нещо. Никога надежда не е губила победа и никога не е побеждавала, но надеждата е в ръцете на нейният водач от Конаре. Не може без име и не може да дадеш прякора на своето магаре, казва Стоян Терзиев. И така, това беше кръчката номер 10. Иване, коя е 11? Кръчка номер 11, представена от магарето Тошко, който е на 5 години, сиво-черен на цвят, от нова порода магарете, не е добре ориентиран и обича да пее. Не знам какво обича да пее това магаре Тошко. Ами, откакто са го взимали и са изгонили Петела вкъщи, защото му иззимала работата. Като почне Тошко сутринта да и Петела няма работа. Само не знам с кокошките как се оправят. Така. Сега да ти представя 12-ти номер и ако си мислите, че минем без принцеса, дълбоко се лъжите, защото 12-ти номер е принцесата, магаре принцеса, разбира се, на 3 години, почти неразработена принцеса е това, от всякъде сива магарица, средна на ръст, типично по-гърковска. Камила. Така, какво беше? Чакай да довърши, ако искаш да... Много капризна. Тя е 12 номер, обаче искала да бъде 13 номер фатална, защото много и налитвали на нея магаритата в Гурково. Как се казва, винаги с телоохранители от местната фирма се движи принцеса. Така. Каручката е рисувана като така хотелска стая. А ти знаеш ли какво следва след принцесата? След принцесата следва каручка номер 13 и тя се казва Мара. Кафява магарица и е на пета хубавица, където да се появи предизвиква хаос. Типично гурковско име. Мара, каквото и да направи, с уши като за такова, задвижва ушите и просто привлича абсолютно всички погледи. Отиваме вече на 14-та каручка, не знам къде се намира, 14-та някъде тук. Краси между другото акцентира преди малко на нея, но това е Луна. Или Луна. Лунна светлина. Луна светлина. Луна светлина. Тая е правена по тъмно, да знаете. Може и Луната спи. Обаче виждаме един водещ малко и като ти Папазов, къде отишък се корят.